Здравейте! Поздравления! Притежавате един прекрасен курс по финанси. И още по-точно, курс по финанси на фирмата. И още по-точно, курс по работещи финанси на фирмата. Независимо дали сте собственик на бизнес, на някаква дейност, предприемач или менеджер в някаква фирма, управител, менеджер продажби, менеджер снабдяване, защо не финансов менеджер, този курс ще ви помогне по-добре да разберете основните финансови отчети и по-точно да разберете тяхната практическа част, тяхното практическо приложение, за какво те служат, как да ги ползваме, как те ни говорят, какво тези отчети ни казват. В курсът Работещи финанси на фирмата ще се занимаваме с три основни раздела. Ще разгледаме три основни раздела. Как да четем и разбираме финансовите отчети. Как да оценим финансовото здраве на фирмата на база на разбирането на тези отчети или на база нашето разбиране за тези отчети. И третият раздел – как да планираме постигането на финансовите цели. След като вече сме разбрали правилно финансовите отчети, след като сме определили къде се намира нашата компания днес, ние ще трябва да определим къде искаме да отидем, къде да се намира нашата компания утре от гледна точка на финансов резултат. И най-важното в тази трета част – как да планираме постигането на това наше утре. Как да четем и разбираме финансовите отчети? Нека първо да уточним каква е основната цел на всеки бизнес. Основната цел на всеки бизнес е печалба. Няма значение как се опитват да представят своя бизнес собствениците или пиар хората, работещи за собственика, доколко ще му придадат социален ангажимент, хуманен, защо не общонационален ангажимент на бизнеса. В крайна сметка основната му цел е печалба. Един бизнес, ако не носи печалба, с много малки изключения, разбира се, няма смисъл да съществува. Освен печалбата, често се разглежда стабилния ръст, като друга цел на бизнеса. Печалбата сама по себе си е моментно състояние, състоянието за един определен период, така наречен счетоводен период от време, най-често година. Стабилният ръст е вече печалбата в развитие. Как печалбата се променя във времето. Стабилният ръст най-често предполага ръст на печалбата. И то не просто ръст с променливи проценти, коефициенти, стъпки, а стабилен ръст с един относително постоянен процент на растеж. Това вече говори за добро управление на фирмата, за добро развитие на фирмата. И в крайна сметка, разбира се, всяка фирма се стреми към увеличение на своята пазарна стойност. Къде и как се измерват тези показатели? Или този показател, най-важният печалба. Този показател най-добре и най-лесно е видим в отчета за приходи и разходи. Отчета за приходите и разходите, или Profit and Loss Statement, така известен в западния свят, или по-популярен сред нашите счетоводни среди ОПР, е първият и бих казал най-важен. Той е най-елементарен и най-лесно четим отчет от поредица от отчети, които се изготвят. Друг отчет е балансовият отчет. Трети изключително важен отчет, който често се пренебрегва, но той има сериозно значение за осъзнаване на това къде се намира нашия бизнес и как да планираме нашите парични изходящи и парични входящи потоци. Това е отчета за паричните потоци. Има, разбира се, и поредица от помощни отчети, които се изготвят специално за управленски цели и подпомагат управителя или собственика да разбере по-добре отчета за приходите, разходи, баланса или отчета за паричните потоци. Нека да видим структурата на отчета за приходи и разходи. Отчета за приходи и разходи, най-общо казано, има две части. Приходна част, намираща се в лявата част на отчета, и разходна част, намираща се в дясната част на отчета. Във всяка от тези две части присъства и финансови резултат. Ако той е печалба, него ще открием в лявата част, в разходната част. Ако той е загуба, ще го намерим в дясната част, в приходната част. Сега, тук възникват много въпроси, защо печалбата е в разходната част, а не в приходната. Това е лесно за обяснение и доста трудно за разбиране. Знаем, че повечето или всички счетоводни отчети се стремят към някаква балансираност, независимо дали е баланс или отчет за приходи и разходи, той трябва да бъде балансиран така, че лявата му част разходна и дясната му част приходна да бъдат изравнени. Както и в баланса
стойността на активите, лявата част, и стойността на пасивите, дясната част, да бъдат изравнени. В този случай, ще го кажа най-просто, финансовият резултат се явява като изравнително звено. Не е толкова важно какъв е счетоводният смисъл на това изравнително звено и къде печалбата се намира, позиционира. По-важно е каква информация тя ни носи. Основни елементи на отчета са приходи и разходи. Във всеки от тези две основни части, които споменах на предния слайд, разходна и приходна, имаме няколко основни елемента. Това са основна дейност, финансова дейност, други операции и резултат. Тези три основни елемента, ако включим резултатите, вече са 4, ще ги открием и в разходната, и в приходната част, но те носят различен смисъл. Разходна част. Нека разгледаме първият елемент – оперативна основна дейност. В тази част на разходната част, на отчета за приходи и разходи, най-често се отразяват номиналните стойности на намаление на запасите от продукция и незавършено производство, разходи за суровини и материали, разходи за външни услуги, разходи за персонала, амортизация и други разходи. Така, какъв смисъл носи намалението на запасите от продукция и незавършено производство? Първо, нека да обясня с две думи какво е незавършено производство. Знаем, че в процеса на производство материалите и суровините, които са били в склада, напускат склада и отиват на производствената площадка. Оттам пък, като готова продукция, излиза продукта, който предприятието произвежда. В всеки един момент от време, във всяка една секунда, имаме една наличност на материали, които се намират на производствената площадка, която наличност нито е суровини и материали, във вида, в който са в склада, нито е готова продукция. Това е незавършено производство. Няма нужда да влизаме в детайли, само ще ви кажа, че то се отчита към края на всеки счетоводен период и има своята роля в съставянето на финансовите отчети. Остойностява се, изброява се физически, придава му се определена стойност и то влияе в отчета. Когато по-късно разгледаме друг по-важен отчет, който носи много повече информация или така наречения в западната, защо не е в българската практика вече P&L, ще разберем как това увеличение или намаление се игнорира от един друг елемент на P&L-а, което е себестойност на продадените стоки, и ще видим пък от друга страна как то изравнява натрупаните разходи за основна дейност в оперето. Сега второто ниво на разходната част е разходи за суровини и материали. Това е номиналната стойност на всички суровини, материали, вложени в производството за определен период от време, така наречен счетоводен период, най-често година, но още по-добре е да бъде месечно. Освен материали имаме и разход на външни услуги, за външни услуги, често за да бъдат доставени, обработени тези материали, а както и за да бъдат осъществени други дейности на фирмата, свързани с основната производствена дейност, ние ползваме различен вид услуги. Те също се остойностяват и се прилагат в разходната част на отчета за приходи и разходи. Имаме и разходи за персонала, това са заплати, социални осигуровки и всичко свързано с персонала. Това е човешката движеща сила в производството и управлението на бизнеса. Имаме амортизация и обезценка. Амортизацията е нещо доста интересно. Обикновено не му се отдава кой знае какво значение, но то силно влияе на счетоводния резултат. По-късно ще видим дали и как влияе на финансовия резултат, т.е. на резултата, който не е за данъчни цели. Амортизацията, най-общо казано, е стойност или част от стойността на активите, участващи в производството, която част периодично на равни интервали от време, ежегодично, влиза в разходите на компанията с цел амортизиране, обезсмъртяване на актива. Нека си представим, че имаме някаква машина скъпоструваща, която работи перфектно 10 години, носи приход на фирмата, произвежда продукция, която добре се продава. В един момент, след 10 години, тази машина рухва. Защото е вече физически остаряла, защото е вече морално остаряла
И тази стойност, която машината има, по никакъв начин нямаше да има възможност да бъде възстановена, ако частици от тази обща стойност не бяха вкарвани в разходната част на отчета, или още по-точно казано, чрез амортизацията, ако не бяха вкарвани в себестойността на продукцията. Тоест, амортизацията е тази част от работещите активи, която влиза в себестойността на произведените продукти с цел да задели средства за възстановяването на актива, произвеждащ тези продукти. Имаме и други разходи, които в случая нямат водещо значение, могат да бъдат разгледани в практическата част на курса. Продължаваме с разходната част, но вече вторият и елемент – финансовата дейност. Освен основната дейност на фирмата, независимо дали е производствена или в сферата на услугите, имаме и финансова дейност. Тя почти винаги съпътства основната дейност и отразява всички финансови транзакции, необходими за функционирането на предприятието. В тази разходна част на финансовата дейност може да имаме обезценка на финансови активи, кратък и бърз пример да кажем обезценка на валутни ценности. Ако имаме някакви наличности на чуждестранна валута, те имат своят валутен курс прямо други валути, който пък валутен курс флуктуира, той се движи нагоре или надолу в определен коридор и в определени части нисходящи на кривата на движение има обезценка. Когато имаме обезценка, то тя влиза като разход за финансова дейност. Може да има, разбира се, разходи за лихви, ако бизнесът е финансиран с банково или друго кредитиране. Може да имаме и други финансови разходи, като например обезценка на наши дялове в други компании и подобни. Последното звено от разходната част е печалбата. Тук в крайна сметка виждаме счетоводния резултат от нашата дейност за определен период от време, най-често година. Аз лично винаги препоръчвам отчета за приходи и разходи и съответния резултат да се разглежда ежемесечно. Защо? Защото ако собственика на фирма разглежда финансовия резултат веднъж годишно, той най-често е вече твърде късно да бъде променено нещо във фирмата за определения период. Ако 12 месеца той не знае какво става в компанията и в края на годината разбира, че той е на загуба, доста време е изгубено, доста време за реакция, доста време, в което управителят, собственикът биха били в състояние да вземат някакви корективни мерки за подобряване на този резултат. Затова препоръчвам това да се прави ежемесечно. Тук със съжаление ще споделя, че повечето компании изготвят отчета за приходи и разходи единствено за данъчни цели. Особено по-малките компании правят ОПР в края на годината, дават го на данъчните и това е цялата му функция. А всъщност функцията на отчета за приходи и разходи има една много важна друга част, друга приложимост. Това е управленската функция на този отчет. Това е информацията, която този отчет би трябвало да носи на управителя, на всеки от менеджерите на компанията и на собственика, за да могат те да управляват по-добре, за да могат да вземат навременни правилни решения за правилното развитие на компанията в следващия период. Нека сега разгледаме приходната част на отчета за приходи и разходи. Както вече споменах, тя също се състои от три основни раздела: оперативна, основна дейност, финансова и други. В оперативната дейност имаме приходи от продажби, увеличение на запасите от продукция и други приходи. Приходи от продажби. Тук ще видите номинална стойност на приходите от продажба на нашата продукция. Тази стойност, сума, цифра не носи кой знае какво голямо обяснение на нашата дейност, не носи информация за нашата дейност. Тя е просто номинална стойност и участва в формирането на печалбата. Ето защо често се изготвят допълнителни отчети, които носят повече информация или които, както ние казваме, разшифроват тези цифри от отчета за приходите и разходите. За сега просто бъдете информирани, че имаме приходи от продажби, номинална стойност. В последствие ще разгледаме
значението и на тази стойност, на тази цифра и как бихме могли да извлечем повече информация от нея. Така, освен приходи от продажби, имаме увеличение на запасите от продукция. Вече разгледахме намалението на запасите от продукция, незавършено производство. Тук значението е подобно, но с обратен знак. Имаме и други приходи.